Няма да изляза за свободен. Дейвид Уилкирсън, 15 март 1984 година. Божите пътища изглеждат като парадокси за човешки ум. За да живееш трябва да умреш, за да намериш живота си, трябва да го загубиш. За да станеш силен, първо трябва да станеш слаб. Един от най-големите парадокси е този. За да станеш наистина свободен, първо трябва да бъдеш вързан. За да спечели най-великата свобода в Бог, човек първо трябва да се откаже от всичките си права и да стане до животен слуга на Исус Христос. Има едно велико любовно робство, което ни води до най-висшата форма на свобода. Това е доброволната капитулация, родена от любов, която ни кара да читаме това да бъдем роби, дори по-велико от това да бъдем синове. Във времена, в които Божия народ е обхванат от идеята да изисква правата си, заед с Божиите благословения и облаги, би било полезно за всички да позволим на Святия Дух да ни отвори очите, за да видим в Бог нещо отвъд онова, което вече знаем. Напълно според Божиите заповеди да получим от ръката му всички добри неща и никоя Божия дете не трябва да се чувства виновно заради благословенията и облагите, които се изливат върху него. Идеята на това послание е да разшири духовния ви така че той да е в състояние да разбере нещо по-добро от благословения и просперитет. Че има нещо много по-голямо от изцеренията на тялото и останалите облаги, които той ежедневно излива върху нас. Нещо по-добро от самата свобода. Да бъдеш роб е най-великият призив от Бог в Исус Христос. Робът е човек, който се е заклел да служи на господаря си. Това е прекрасно описано в изход 21.2.6. Ако купиш Роб Еврен, 6 години ще работи, а в седмата ще излезе свободен, без откуп. Ако е дошъл сам, сам ще си излезе. Ако е имал жена, той и жена му ще излезе с него. Ако господарят му е дал жена и тя му е родила синове и дъщери, то жената и чедата ще бъдат на господари, а той ще излезе сам. Но ако робът изрично каже, обичам господаря си, жена си и чадата си, не желая да изляза свободен, тогава господарят му ще го заведе пред седите и като го преведе при вратата или при стълбата на вратата, господарят му ще му промуши охото с шило и той ще бъде роб за винаги. Това е повече от обикновена картина на Божията идея за роби и слуги. Това е ясен преобраз на робът на Исус Христос. Христос е господарят в този разказ, а ние сме слугите, чиято свобода е била заплатена. Кръстът е Божият шабат. Седмата година, в която всички затворници, пленници, роби и слуги биват освобождавани, а ние, които бяхме продадени под закона, сме били освободени чрез вяра. Говорим за свобода. Ще излезе свободен, се казва в стих 2. Евреенът може да бъде продаден в робство по две причини – бедност и престъпление. Ако крадецът беше хванат в кражба, той трябваше да възстанови всичките загуби. Ако не можеше да плати, ставаше роб на жертвата си за 6 години, за да изплати дълга си. Да се продаде той за откраднатото. Изход 22.3. Най-често бедността водеше до робство. Както при евреите, така и при египтяните. По време на последната година от глада, Йосиф купи със съжито всички жители на Египет за фараона. Тогава Йосиф каза на людите, Ето, днес закупих за фараона нави и те рекоха: Ще бъдем слуги на фараона. Битие 47, 23, 25 Слава на Бог за винаги! Ние, които преди бяхме роби на греха, подробството на закона на греха и на смъртта, бяхме изкупени чрез кръвта на Божието Агне. Този, когато си на свободи, е наистина свободен. Ние сме свободни да излезем свободни. Това означава да излезем без условия и оговорки. Свободни да продължим без вина или страх да правим каквото желаем. За предпочитане след консултация с господаря господарят трябваше да освободи слугата без да съжалява. Да ти се не види тежко, когато го изпращаш свободен от при себе си. Второзаконие 15.18. Освободеният слуга не трябваше да излиза с празни ръце. И когато го изпратиш свободен от при себе си, да го не изпратиш празен. Второзаконие 15.13. Трябваше да му се даде щедро всичко, което можеха да носят ръцете му, от стадото, житото и виното. Трябваше да му се даде достатъчно, за да започне нов живот. Слугата, който избираше да излезе свободен и да започне нов живот, не трябваше да бъде обвиняван. Много е важно да помним, че той имаше пълното право да си тръгне. Той беше верен, работеше по-добре от двама платени слуги. Да излезе свободен беше всъщност похвално. Той по закон можеше да приеме всички облаги, струпани върху него, които му помагаха да се радва на свободата си. Не правеше нещо нередно, не трябваше да се чувства виновен. И можеше да продължи щастлив и спокоен. Вече не принадлежеше на никого, а имаше свободата да живее живота, който избере. Беше свободен да отиде където пожелае и когато пожелае. Точно на това място са по-големата част от Божиите хора днес. Преди обвинявах Божиите служители, които излизаха свободни, изискващи правата за проспоритет и натрупани благословения. Сега виждам как някои слуги радостно събират всичко, което предлага Господаря. Всичко е в Словото. Благословенията, обещанията и за изливането на ежедневни благословения, просперитет за унези, които законно го търсят. Християните не трябва да падат в росто на вина заради Господното изобилие, което получават. Християни, истината е, че сте свободни в Христос. Свободни сте да влизате и да излизате както пожелаете в рамките на християнския морал. Не трябва да се самообвинявате, ако господарят ви отпрати с всички условения, които могат да носят ръцете ви. Вероятно, колкото повече ви дава той, толкова повече свидетелства за признателността му към вярната ви служба в миналото. Имате право да се радвате на всяко велико и скъпоценно обещание. Казано е да изискате много, за да бъде редостта ви пълна. Освободеният слуга не е задължен да ходи на някоя далечна мисия. По закон не сте длъжни да жертвате или страдате. И господарята не ще ви обвини за това, че използвате свободата и средствата, за да се погрежите за бъдещето си. Помнете, господаря не трябваше да съжалява, че слугата излиза свободен, за да се погрежи за нуждите си. Мисля, че е похвално, че Бог има толкова хора, които са излезли свободни, които са плодовите под тяхната лоза и смокината, и чиято най-голяма грижа е да отсъдят справедливо и да ходят праведно пред Господ. Църквата е пълна с слуги, които са доволни просто да се радват на законите си, благословение, да получават отговор на молитвите си, да обичат Господа си и да правят най-доброто, на което са способни за Него. Те не живеят в грех, добри са и дори верни. И те не са под осъждение, но ще застанат пред Христос и ще чуят: Браво, добри и верни слуги! За повечето хора това е достатъчно. Какво повече би могло да искат на Божие дете, що ме щастливо, успешно, здраво и накрая ще получи небето и вечен живот? На каква по-голяма свобода може да се радва освободената душа от това да приеме с радост цялата любов на Господаря? Не ни ли окоръжава Той да придобием звяра всичките обещания от Словото Му? Всичко това е истина, но има и по-превъзходен път. Това е път, с който Господаря ни изисква от нас. Той дори не може да ни помоли да поемем по този път. Той трябва да стои отстрани и да ни остави сами да вземем решение и ако изберем да излезем свободни, да хванем по нашия път, той няма да ни смъмри или да го използва срещу нас. Ще ни отпрати с благословения и охота. Има един вид слуга, който няма да си тръгне свободен. Той избира робството за път към нещо по-велико от свободата. Но ако робът изрично каже... Обичам господаря си, жена си и чедата си. Не желая да изляза свободен. Изход 21.5. Пред този слуга не стои дилема и няма избор. Той никога не се съмняваше в решението си. Господарят му беше всичко за него и той беше свързан с него в вечна връзка от любов. Не би оставил господаря си или дома му. Животът на този слуга се засвоеше в любовта му към господаря си. Както Павел, той считаше всичко останало за нищо, за да спечели господаря. Той беше от онзи дип слуги, които биха били готови да се проклети, но ако е възможно и други да познаят любовта на господаря им. Този слуга поставяше близостта с господаря си по-високо от всички земни благословения. На кой му пука за стада, царевици или вино и зехтин, когато можеш да имаш безкрайно общение и приятелство с господаря? Сърцето му преливаше от обич към господаря си и той го показа много ясно. Не желая да изляза свободен. Можете ли да видите как този слуга стои, докато господарят му дава подаръци облаги на всичките си слуги, които излизаха свободни? Сърцето му се радва, а въпреки това той скръпи. Той си мисли, те не знаят ли, че това е най-добрият живот да слушаш на Господаря с пълна отдаденост? Как могат да се задоволяват с това да водят собствен живот, просто да приемат благословението им и да бъдат доволни от живот на по-низко ниво, живеейки в по-низко ниво на близост с Господаря си? Те не знаят ли, че робите ще се набояват от най-доброто на дома ти и от ръката на Твоите сладости ще им дадеш да пият, защото от Тебе е изборът на живота, а в Твоята светлина ще видим светлина. Псалм 36. 8. 9 това, което този слуга ни каза, е много просто. Христос е достатъчен. За нищо на света не си струва да загубиш усещането за Неговото присъствие. Цялото богатство и благословение на тази земя не могат да се сравнят с един единствен ден, прекаран с Него. Удоволствието да си отясна му далеч превъзхождат всяка радост позната на хората. Да го познаваш, да бъдеш там, където е Той, седнали заедно в небесни места, е повече от самия живот. Да му служиш и да бъдеш воден от него, да влизаш и излизаш поред заповедите му, е живот от най-високо ниво. Смятате да ми напомните, че сте деца, а не слуги ли? Тогава любезно бих ви напомнил, че Исус беше син, който, като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенство с Бога, но се отказва от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Филипяни 2.6.7 Можеше да дойде като могъщ принц на всемогъщия газещ всеки враг, но въпреки това Христос избра да дойде като слуга, напълно посветен на интересите на баща си. Павел каза, защото при все, че съм свободен от всичките човеци, аз заробих себе си на всички. Първо Коринтини 9.19 Също така четем, Симон Петър слуга, Юда, Божий слуга, Яков, Христов слуга. Всичките бяха синове, които станаха слуги. Исус като слуга на небесния си баща не каза нищо, не направи нищо без ръководство отгоре. Той каза, моята храна е да върша волята на Онзи, който ме е пратил, и да върша неговата работа. Йоан 4.34 Още каза, от себе си нищо не върша, аз върша всякога онова, което е не угодно. Йоан 8.28-29 Посветеният слуга вярваше, че има една цел в живота си – да служи на господаря си не служеше за наследство, въпреки че е писано, че благоразумен слуга ще владее над син, който докарва срам и ще вземе дял от наследството между братите. Притчи 17.2. Поради любовта си му беше лесно да се починява от сутрин до вечер, във всеки момент той доброволно живее като роб на своя господар. Беше воден само от любов, не от вина, не и от задължение. Не случайно Исус каза, ако ме обичате, ще ми се покорявате. Възлюбени, не, че този роб подценява облагите от господаря, нито пък, че той презира правата си. Просто той е толкова привързан към господаря си, че е доволен. Не се нуждае от нищо повече. От тази си близост той черпи всичките богатства, които да задоволят най-големите му нужди. Взаимоотношението с господаря дава смисъл на живота му. Той може да каже: Господарят ми е достатъчен. Домът му е и мой. Моята сигурност, сигурността на моето семейство са в ръката на този, когато обичам и на когато вярвам предавам на него всичко, което имам. Робот, който отказваше да излезе свободен, предаваше себе си като жива жертва на господаря си. Той заставаше пред свидетели и те му продупчваха охото пред вратата на господаря в знак на това, че той ще му служи. Тогава господарят му ще го заведе пред съдиите, като го приведе при вратата или при стълба на вратата, господарят му ще му промуши охото с шило и той ще му бъде роб за винаги. Изход 21.6. Еврейската дума за съдии е Елохим или е Божий представител. Аз виждам това като Святия Дух, който подпечатва нашите отговорности пред Господ Исус. Каква чудесна любовна картина! Мнозина са излезли свободни, оставили се службата си към господара си. Но ето, че през стълба на вратата стои един, който дори не хлен, че когато господарят пробива дупка в ухото му в дървения стълб. Пламналият му поглед е втренчен в господаря. Сърцето му прелива от смирение, че господарят му позволи да остане и да се превърне в слугато живот. Това не беше леко бед. Беше доживотно посвещение. Какъв ли трябва да е бил отклика на господаря? Каква любов е това, че слугата да бъде готов да даде живота си за този, когато обичаше? Той може да каже като Христос. Никой не ме задължава. Аз доброволно давам живота си. Представете си, че този роб беше един от собствените му синове. Каква ли любов трябва да е изпитал господарят от такова посвещение? Псалмиста Давид каза, Охото ми си пробил, с други думи, има дупка в ухото ми, с която съм белязан като принадлежащ на Бог за вечността. Подворил ли си на святия дух да продупчи ухото ти? Искаш ли да имаш продупчено ухо? Няма нищо мистично в такъв начин на живот. Започва с посвещение да дадем на Господ най-доброто от времето си и на практика продължава в ежедневния ни живот. Това, което белязва роба, е, че той посвети цялото си време в служба на господаря си. С това не искам да кажа, че всеки трябва да напусне работа, кариера и да влезем в служение на пълен работен ден. Твърде много хора в наши дни излизат от Божията воля, като самонадеяно се захваща с Божието дело, изоставяйки отговорността да се грижат за семействата си. Повечето е карат самонадеяно. По-добре да стоиш там, където си да даваш на Господ най-доброто от времето си. Въпросът е да поставиш Христос в центъра на всичко, така че семейството, работата и всичко останало да се въртят около Него. Христос се превръща в центъра на нашите мисли и прекарваме време в присъствието Му, слушаме гласа Му, подчиняваме се на заповедите Му. Слугата по-скоро дава, отколкото получава. В случая на Павел той може да каже, защото бях решил да не знае между вас нещо друго, освен Исуса Христа, и то Христа разпнат. 1 Коринтени 2.2 този слуга не е заинтересован да служи за награда или лична изгода. Неговата заплата са славната, неговата заплата са славата и честа, които отдава на Господаря си. Няма смисъл да търсим някакъв дълбок тайствен смисъл в продупченото ухо или в самия процес. Всичко, което трябва да видим в това, е този истински роб, който е поставен на доживотна служба, е белязан от Господ по специален начин. Не можете да го подминете. Той има в тялото си белезите на Господаря си. Как е белязан робот в наши дни? Слобото ясно ни казва, че това е съкрушен, разкаян дух, който плаче поради мерзостите, които се вършат срещу Господ. Това е белега на насълзените очи, които скърбят, че честа на Господар е потъпвана в светилището. Нашият Господар не продупчва охото с шило, но чупи и сърцето с чурк. И славата на изреливия Бог се издигна от херовимите, над които бе, да застана над прага на дома. И той извика към Облечения в леглото мъж, който имаше на кръста си писарска мастилница. И Господ му рече: Мини през града през Иерусалим и дори белик върху челата на мъжете, които въздишат и плачат поради всичките мерзости, които стават всред него. Езекил 9.3.4. Друг кабелег на роба е неръкотворното обрязване. Това говори за пълно ударение от света и преминаване в Христос. Означава, че си изоставил всички лични планове, програми и блянове и че Божията работа и бреме са поставени на първо място. Виждали ли сте такива слуги, белязани чрез изолиран живот, напълно отдадени на славата на Христос, които скребят и стенят поради студената, мъртвостта и равнодушите на нези, които преди са били негови слуги? Можете да бъдете сигурни, че този тип слуга е намерил в Христос нещо повече от свобода. Той е открил свръхестествена радост и мир в Святия Дух. Купнете ли да станете роб на нашия Господ Исус Христос? Казва ли сърцето, че съществува нещо по-славното, освобождаващето, ако само може да отидете по-дълбоко в Христос? Желаете ли да прекарате повече време в присъствието му и в служба на Него? Стенете ли изкребители поради предкоста и безгрешността, която виждате в християните навсякъде около вас? Гаде ли ви се от разпуснатите нрави и растящата апатия сред Божия народ? Ще дръзнеш ли да излезеш и да кажеш, ще бъда един, който е напълно предаден на Господ? Няма да осъждам свободата на другите, но ще бъда роб на Господ. Ще бъда толкова изпълнен с Него, ще отразявам толкова силно Неговия образ, че когато всичко в света се ружи, хората ще могат да видят един, който стои непоклатимо поради близостта си с Него. Едва започвам да откривам славата на този живот. Обеден съм, че най-голямата радост, която човешката душа може да намери, е в абсолютното предаване на господството на Христос. Не трябва да се притесняваме за това, как работи в нас това посвещение по практичен начин. Неговата работа е да ни каже какво да правим и кога да го направим. Нашата работа е просто да го обичаме и да стоим с него и да му предадем телата си като жива жертва сега и за вечността. Той ще отговори на този вид любов, ще не даде себе си, ще не води и дори през смъртта. Виждам да се надига остатък от посветени роби, чиято привързаност към Господ Исус Христос нараства. Те не са мистериозни или пък фанатици, просто са толкова погълнати в това да обичат и да служат на Господ, че нещата от този свят са загубили своя чар за тях. Те отказват да излязат свободни, защото са опитали от славата позната само на онези, които се облягат на пазвата на Господаря. Те отказват да излязат свободни, защото са открили нещо далеч по-добро от свободата. И това е възнесен живот в небесния Сион. Те са чули Господаря си да казва: Съберете ми моите свети, които направиха с мене завет с жертви. И небесата ще известят правдата му. Псалом 55.6. Каква истина само? Господ ще открие светостта си на всички, които са се събрали пред Него, за да му бъдат роби. Най-хубавото от всичко е, че в дома на Господаре, в присъствието му, този роб открива красота, славно водителство и скални основи. Едно нещо съм поискал от Господа. Това ще търся да живея в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го гледам към храма му. Защото в зъл ден ще ме скрия под покрива си, ще ме покрия в скриварещото си на щита си, ще ме издигне на ганара. Псалм 27.45. Кого имам на небето освен Тебе? и на земята не желаят други го освен Тебе. Чезне плътта ми сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечния ми дял. Псалм 73, 25, 26 Насъдени в дома Господен, ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост, ще бъдат сочни и зелени. Псалм 92, 13, 14 които пазят изявленията му и го търсят от все сърце. Показвай щедростта на слугата си, за да живее. Така ще пазя Словото Ти. Отвори очите ми, за да гледам чудесните неща в Твоя закон. Псалм 119, 2, 17, 18.